Здравейте, приятели от VBOX! Тук сме за трети епизод от менеджер мода с ПСВ Eindhoven и вече сме на последния ден от трансферния сезон. Виждате, добри сделки са направили някои отбори. Бастиан Швайнщайгер е в Манчестър Сити, Тиаго Силва в Барселона, Санти Касор в Манчестър Сити за доста добри и солидни суми. А ние не извършихме нито един трансфер. И сега ни предстои матч с Утрехт като домакини. Този матч ще го изиграме, защото Утрехт са силен съперник и са на доста добра позиция в момента. Мисля, че са на 6-та позиция. Ето го нашият състав, вие го знаете много добре, с схема 4-3-3. А това е съставът на Утрехт с схема 4-1-2-1-2. Това си е направо схема 4-3-3, не знам защо е така. Първото положение се откри пред отбора на Утрехт. Хубава атака, развива се по десния фланг, центриране, след който последва удар с глава, спасен от нашия вратар и при добавката нямаше какво да се случи, освен Торнстра да добави топката и да отбележи за 1-0 и да поведе своя отбор. Доста нелеп гол се получи, не бяха подготвени нашите защитници и резултатът стана 1-0 в полза на Утрехт. После ние направихме една доста добра атака, Виналдум с хубав пас към Имох Езекиел, който нацели страничната града. Много хубав пас на Виналдум, но не успяхме да отбележиме. След това атака за Утрехт, много добро спасяване на нашия вратар и после опасността премина. Тук Бакали с хубав пас към Мемфис Депай, той към Езекиел. Езекиел връща топката на Депай, той се обръща, стреля и прави резултатът 1-1 в 45-та минута на матча. Точно преди края на полувремето ние изравняваме резултата с тази хубава комбинация между Мемфис Депай и Имох Езекиел. Но тук не всичко свършва, след като Утрехт биха център, ние взехме топката и организирахме нова атака. Тук Бакали с хубав пас към Езекиел, той с пас към Виналдум. Той връща топката на Езекиел, който се обръща, стреля и топката излиза в ъгов удар. Не успя Езекиел да вкара. След това центриране на Тони Вилхена и Джефри Брума завърши тази топка по брилянтен начин. Пълен обрат за само 2 минутки. Направо смазахме ги в последните 5 минути, съсипахме ги. Обрат за 2 минути, много добре. Много добре. След това Утрехт веднага се втурнаха в атака. Топка по дясното крило. Вандер Марел излиза към крилото, но тук топката му бе отнета, после той се върна, но съдията реши да свири край и така пълен образ за само 2 минутки и се прибираме на почивката с аванс от 1 гол. Тук те извършват смяна, тук първото положение се откри чак в 59-та минута, грешка в защитата, Имох Езекиел открадна топката. После пас към Мемфис Депай, той не успя да отбележи, но при добавката Имох Езекиел бе безпощаден. Нямаше как да не завърши тази топка. Невероятна атака след грешка на защитниците на Утрехт. Те направиха много хубава атака с стил тики-така. Топка за Вандер Гюн, той я завърши по брилянтен начин, хладнокръвно отбеляза и намали аванса на само 1 гол. Ето виждате отново повторение на хубавата атака с добрите пасове. Тук извършваме смяна, тройна смяна да отбележа, а тук атака през центъра, Бакали удар отдалече, после ако не се лъжа Джисунг Парк не успя да нанесе завършващ удар. В смисъл той нанесе удар, но не можа да завърши топката. И така този матч завърши с резултат 3-2 в наша полза. Тук вече се приготвяме за матчът с
Фейнорд, който ни предстои. Състава се същия от миналият матч. Ето ги двата състава. Това е съставът на Фейнорд. Отново с схема 4-3-3. Имат много добри играчи, като Жорди Класи, нашият играч, който им предостъпихме за да вземем Тони Вилхена, Оя Тойвон и още един-двама по-така добри играчи. Тук веднага след като бихме център, организирахме атака. Бакали бе с топката. Той пода Виналдум. Той с брилянтен пас към Езекиел. Езекиел не успя да отбележи, но Виналдум добави по някакъв си тъп начин и изпревари защитник на Фейнорд и успя да отбележи за резултат 1-0 още само в третата минута на матча. Ето виждате отново повторение на този гол. След това Фейнорд в 15-та минута се опитаха да изравнят резултата, но този удар бе много неточен от страна на нападателя на Фейнорд и не успя да прати топката за мрежата. После Виналдум. Тук разбъркване, не знам какво стана, Езекиел успя да нанесе удар, но не успя да прати топката зад мрежата. Невероятно спасяване на вратаря на Фейнорд и топката отиде в ъглов удар. Ъгловият удар бе изпълнен от Тони Вилхена. Отбита топка, тя попада в Мейер. Той стреля и отново невероятно спасяване на вратаря. Брилянтни две намеси за само 2 минути от вратаря на Фейнорд. Много добре се представяше за този момент. Отново ъглов удар, този път Мейер. Отново отбита топка, но на Бакали нещо не му хареса и ще остави играчите на Фейнорд да вземат. Това беше по-интересно за първото полувреме. Ето виждате, смазахме ги от игра, те нямаха нито един точен удар. След полувремето първото положение се скри чак в 70-та минута, то бе за Фейнорд и отново виждате пропиляна невероятна възможност. Тук те извършиха смяна. Те тук се пробваха да направят една атака, хубав пас към Ли Донг Конг, ако не се лъжа. Атаката бе спряна, после много хубава контратака, тук ще влезе Лукадия с пас към Джетро Вилямстон, той към Мейер, към Депай. Депай се обръща по хубав начин, изпуска топката за Лукадия, той се обръща и отбелязва невероятен гол. Топката отиде на прашната града и влезе в вратата на Фейнорд. Невероятен гол на тук що влезе Лукадия. Ето виждате отново повторение на невероятния гол. Просто красота. Резултат 2-0. 87-та минута отново атака за нас. Хубав пас към Лукадия. Той стреля, но вратаря отново спасява. Много добре се представяше този вратар. Той е причината резултатът да е 5-0. Виждате за втори път в този епизод Джефри Брума отбелязва гол с глава от ъглов удар. Просто виждате, че е невероятен играч. Той много висок, има хубав хединг и това си го показва. 2 гола има той за сезона от ъглови удари. И това беше всичко за този матч. Победа с 3-0, скапахме ги от игра. Тук имаме матч с Гронинген, който се почудих дали да го симулейтна, дали да не го, все пак бяхме гости и в крайна сметка реших да го симулейтна. Те ни отбелязаха доста бърз гол в 22-та минута, но Бакали изравни още по-бързо. След това той се контузи и нещата не тръгнаха на добре. Гронинген поведоха и в крайна сметка резултатът завърши 2-2. Равен резултат. Може би направихме грешка, защото сега сме за 2 точки за тази Алкмар, но това няма значение. В следващия епизод очаквайте симулейтният матч срещу Пект Своле, изигран матч срещу Накбреда, симулейтният матч срещу РКК Вайвик и матч срещу Рода, който ще изиграя. Това беше от мен за този епизод. Довиждане, до нови срещи!